Пей. Ти ще станеш опет. Доста силен глас. Според мен, тя ако реши да ни събуди... Аз мисля, че е време да я преместиме при брат си. Тя още ли живее при вас? Още ли живее? Във вашата стая? Да, това е много кротко пети. Паси, паси, паси. Я някакъв медъл. Хайде, Вики. О, слънце извращая с вас. Ти не си герой днеска на... Какво снимаш сега? Безобразие. И нали пеехме черната овца? Мари, ще не прави. Това беше много гъвчиво. Да бъде. Белите дробове. Да, ама направо да е оперна певица. Ще го пратиш на майката и ще пишеш отдолу първия концерт на Вики. Чуваш ли? Да. Ти не си говориш и за